Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес ще разгледаме тази мишка на Zowie ZA11. Вече доста коментари съм имал долу, направи едно ревю на мишка на Zowie и най-накрая реших да направя ревю на мишка на Zowie. Първоначално нека погледнем всъщност кутията, дори на самата кутия, между другото, няма никаква информация за мишката, нито DPI, нито нищо. Цяло. Просто доста минималистична бяла кутийка. Това е Special Edition на ZA11-ката. Нека сега отворим кутията и да видим вътре какво има. Крие се мишката, няколко стикера и от другата страна допълнителни крачета, които можете да си сменяте, допълнителни подложки отдолу. Кабела е гумиран, не е плетен, но всъщност е доста добър кабел като за гумиран. ZA серията са няколко различни модела. ZA 11, 12 и 13. Най-голямата мишка от тези трите, които тук ще изборих, е именно тази, ZA 11. Ако искате да си вземете мишка, която е първо една идея по-лека от тази и второ една идея по-малка от тази, можете да се ориентирате към ZA 12 или ZA 13, която пък е най-малката. ZA 12 бих я препоръчал на абсолютно всеки, защото е със среден размер и би била подходяща за почти всяка ръка. Тази е за хора с малко по-голяма ръка. Ако имате малка ръка, гърбицата на тази мишка най-вероятно ще ви пречи. Изработката е доста добра и не мога да се оплача от това. Материята е лъскава, глоси материя, бяла, конкретно на тази версия на мишката. Мишката е амбидекстър, имаме два допълнителни бутона от лявата страна, както и два допълнителни бутона от дясната страна. Аз като човек, който е играл с двете си ръце, би казал, че наистина дизайн е доста добре направен на мишката и съвсем спокойно мога да я хвана и с лявата, и с дясната ръка. Сензора, който Zowie сложили вътре, 3310, не се притеснявайте от числата, защото някой от вас може би ще видят, нали, по-евтини мишки с Pixar 3325, например, и си кажат, о, 3325 е по-добре от 10, нали, по-голямо число, но в интерес на истината 3310 всъщност при по-високи скорости се справя по-добре от 3325. При 3325 ще получавате спин-аут при по-висок DPI, когато имате много бързи движения. Макар че на мен не ми се случва, понеже аз играя на нисък DPI, 600 DPI. И като говорим за DPI, с какъв DPI разполага тази мишка? До 3200 DPI, което може би ще си кажете, окей, нали, 3200 е напредостатъчно, не е много като число, но е предостатъчно за почти всеки човек, който играе. Но има един малък проблем. Тази мишка няма софтуер. И тази мишка няма много добра кастомизация на DPI. Имате няколко опции за DPI. Имате 400, 800, 1600 и 3200. Буквално това е. Ако искате, например, да играете на 600 DPI или нещо конкретно, което на всяка друга почти мишка можете да го направите с софтуера, съжалявам, но няма да можете да го направите с тази мишка на Zowie. Ето това е минуса на тази мишка. Липсата на софтуер. Няма RGB, нали, това не е чак такъв проблем, но освен ако не играете на точно определен DPI, който 400, 800, 1600, тази мишка би била излишна за вас. Просто няма как да си настроите 600 или 1000 DPI или нещо този сорт. Забравих да спомена, че тежестта е 87 грама, сравнително лека мишка между другото и силно биха препоръчал за компетитив, стига това, което до сега съм казал, да бъде подходящо за вас. Ако сте левичар, между другото, играете с лява ръка мишка, това ще бъде един от най-добрите избори, които можете да направите. Доста удобна мишка като цяло за тези пари и получавате добър сензор, получавате качеството на Zowie, но липсата на софтуер, отново го напомням, някой от вас да не се прецака и после да се оплаква. Имайки предвид гърбицата на мишката и високия профил, може би ще си помислите, че Palm Grip е най-подходящата хватка, която можете да използвате с тази мишка и няма да грешите, защото наистина в Palm Grip тази мишка е доста подходяща, в Claw Grip също за моята ръка е доста добре. Друго нещо, което на мен не ми харесва от дизайна на тази мишка, е, че бутоните не са отделени. Например, даже не знам как да го обясня. Например, ето тук на Viper Ultimate, който в момента между другото свети, все още включен в компютъра ми. На Viper Ultimate бутоните са отделени от другата част, от долната част на мишката. Тук при Zowie-то го нямаме бутона и целият корпус отгоре е една пластмаса. Това нещо на мен не ми харесва, защото когато го имаме това отделение, знаеш, нали, къде можеш да натиснеш, откъде реално започва бутона. Когато това нещо го нямаш, не знаеш откъде точно започва бутона. Понякога се случват така и мискликвания, поне на мен не ми е приятно, нещо, което е лично мое мнение. Това е мишката на Zowie. Не е нищо особено, честно казано. ZA 11 съвсем спокойно може да се замени с Glorious Model O, с Glorious Model O минус. Ако искате наистина добра компетитив мишка, гордо на тази цена бих препоръчал Glorious. Но тази мишка по-скоро бих я препоръчал, ако сте левичар, искате да се възползвате от
амбидекстър формата на мишката, или пък ако просто сте фен на Zowie, ако искате минималистична мишка, не искате RGB, не искате нищо излишно, може би това е подходящата мишка за вас, но пък защо за тези пари не си купите нещо, което да ви даде малко повече? Лично мое мнение, да знам, можете да вземете дори мишка с 3360 сензора за тези пари. Именно затова аз не правя ревюта на Zowie мишки, просто не ги разбирам. Може би аз не съм човека, който е подходящ да ревюира тази мишка. Може би има нещо, което аз не разбирам тук, така че напишете долу в коментарите вие какво мислите за тази мишка, като цяло за мишките на Zowie. Почти всичките мишки на Zowie са такъв тип. Минималистични мишки, които са добри за компетитив, имат няколко допълнителни бутони, но имат тези минуси, които изборих току-що. Някои от вас, които не са харесали тази мишка, ще искат да си вземат Glorious, така че ще оставя отдолу линк в описанието и за Model O. Просто за всеки случай, понеже на подобна цена и смятам, че е мишка, която ще ви даде една идея повече, по-ниско тегло ще имате софтуер, кастомизация на DPI, светлини, плетен кабел, доста неща получавате с Glorious допълнително. Това ще бъде всичко от мен, надявам се видеото да ви е харесало. Ето защо не правя ревюта на Zowie мишки. Просто разглеждайки една тяхна мишка, все едно разглеждаме всички останали мишки. FK2-ката има същите плюсове, има същите минуси. Мишките на Zowie се различават с много малко неща една от друга. Промокод VENOM10BG, да не забравите, ако си купувате каквото и да е, така получавате отстъпка, помагате ми и на мен. И не забравяйте отдолу да споделите и вашето мнение, ако смятате, че аз греша за нещо. Така че да, това е и ще се видим в следващото видео.